След като сутринта започна с спорове и разправи около това, кой е решил да променя и подменя протоколи посред нощите, излезе Десислава Танасова от ГЕРБ и предложи проект за решение за попълване на Комисията по икономическа политика и иновации. Проект на решение за избиране на Комисия по икономическа политика и иновации. Народното събрание на основание член 79, алинея 1 от Конституцията на Република България, член 16, алинея 1, алинея 2, точка 3, член 18, алинея 1, 2 и 3 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание реши. Първо, Комисията по икономическа политика и иновации се състои от 21 народни представители, от които 6 от парламентарната група на ГЕРБ-СДС, 5 от парламентарната група Продължаваме промяната, 3 от парламентарната група Движение за права и свободи, 2 от парламентарната група Възраждане, 2 от парламентарната група БСП за България, 2 от парламентарната група на Демократична България и 1 от парламентарната група на Български възход. Избира за членове на комисията. 3. Избира от членовете по точка 2 ръководство на комисията в състав председател, заместник-председатели. Добре, гласуваме решенията за комисията. Добре. Заповядайте. Режим на гласуване. Предложението за избор на ръководство и членове на Комисията по икономическа политика и иновации беше прието с 218 гласа за, нито един против и нито един въздържал се, като председател стана Мартин Димитров от Да България. Комисията по енергетика се състои от 23 народни представители, от които 6 от ГЕРБ-СДС, 5 от Продължаваме промяната, 4 от ДПС, 3 от Възраждане, 2 от БСП, 2 от Да България и 1 от Български възход с номинация за председател от парламентарната група на ГЕРБ-СДС Делян Добрев. Предложението също беше прието с 210 гласа за, 1 против и 1 въздържал се. Комисията по външна политика се състои от 17 народни представители, 5 от ГЕРБ-СДС, 4 от Продължаваме промяната, 2 от ДПС, 2 от Възраждане, 2 от БСП, 1 от Да България, 1 от Български възход. ГЕРБ-СДС предложиха за председател Екатерина Захариева. Депутатите гласуваха за 196 гласа за, нито един против и нито един въздържал се. Комисията по регионална политика, благоустройство и местно самоуправление също беше гласувана и приета с 197 гласа.